Днес в рубриката за двойници като две капки боза ще ви представим американският актьор Кевин Джеймс и евродепутатът Слави Бинев. Приликата е безспорна, както е безспорно, че и двамата са, меко казано, странни птици. Председателят на движението Горд Слави Бинев храбро влиза в схватка с полицията, защото е майстор на бойното изкуство тайквондо. Но и двойникът му Кевин Джеймс не отстъпва. Точно така, това не е Слави Бинев, а Кевин в ролята на ММА боец в една от последните си ленти. Явно топчестият комедиен актьор също се е запалил по бойните изкуства, както пък двойникът му Слави Бинев има афинитет към комедийния жанр, дори когато драматизира нещата. Уж Кевин беше звездата от сериала "Царят на квартала", но пък след тези улични битки двойникът му Бинев май му иззе функциите. А ние пожелаваме на Кевин Джеймс да не влиза в политиката, защото и така си е достатъчно смешен. На господин Бинев пък му пожелаваме много успехи в попрището на комедиен актьор.